Здравейте! Много бих искала да направя и аз някаква форма на влог, което не ми се е случвало до сега, но аз обичам да гледам такъв тип видеа. Затова ще се опитам да направя и аз един влог, да видим какво ще се получи. Та за този влог аз съм по пижама, намирам се вкъщи, пия кафе и чета книга. Време е за следобедно кафе с плодова корабийка. Това са едни от любимите ми от този вид. Много ги харесвам. Трудно ги намирам, бързо се изчерпват. И разбира се, ще ви споделя докъде съм стигнала с книгата. Стигнала съм до 102 страница и 23 декември ще ходим на среща номер 4. Здравейте! Включвам се на следващия ден, за да споделя докъде съм стигнала с четенето. Книгата наистина е много разтоварваща, много комедийна и романтична, разбира се. Но това е по-скоро един тинейджърски роман, защото нашата главна героиня се казва София. Тя е на 17 години и книгата започва с един разговор между нея и нейните родители, когато те заминават за коледните празници при нейната по-голяма сестра, която има проблем на бременност. Но София решава да остане при своята баба, като тя си прави планове по този начин да има малко повече време да се среща с нейното гадже. Обаче на един купон тя случайно чува нейното гадже как се изказва, че има нужда от почивка и има нужда малко да се разделят. Тя е много разстроена и естествено заминава при своята баба и споделя с баба си какво и се е случило. Тогава баба и решава, че ще събере цялата фамилия, която не е никак малка. Тук става въпрос за три лели, двама войчовци, всичките имат семейства, имат и деца и къщата е пълна, ама наистина е препълнена и претъпкана. Постоянно някой влиза и излиза, постоянно се случват някакви неща. Наистина е много забавно, много интересно, много смешно. И всъщност баба и прави един план график, в който се отбелязва във всеки ден кой ще избира кавалер за среща на Софи. Като на 24 и 25 декември няма да има среща с никого, за да се отдаде на празниците. Вече преминахме три срещи. Те бяха наистина много забавни за мен, читателя, но не и за нашата главна героиня, въпреки че първата среща много й хареса. Но една от срещите хич не беше забавна за нея, но беше много забавна за нас и за нейните роднини. Нейното семейство е наистина много богато, изпъстрено и цветущо. Всеки един образ допринася за доброто настроение в книгата. Това е по-скоро един тинейджърски роман. Но той наистина е точно така, какъвто аз очаквах да бъде. Много разтоварващ, много смешен и забавен и една доза романтичен. Аз имам някакви предположения горе-долу какво ще се случи накрая. Книгата наистина е много забавна и много разтоварваща и нямам търпение да продължа да чета. Затова ви оставям на този етап и ще се включа малко по-късно да споделя докъде съм стигнала с четенето. Днес ще направим един коледен венец от макраме, като за тази цел ни е необходимо едно макраме, което е за разресване. Не се фокусира много добре. В зелен цвят и едно макраме в червен цвят. Един метален обръч с диаметър 20 см. Ножица. По принцип шивашки метър, но аз ползвам рулетка, защото това имам. Пистолет за топъл силикон за залепяне. Един дървен орнамент звезда. И от по-големите кърфици шивашките, с които си закрепям изделието, което ще сътворявам. И сега да вмъкна в това видео тегленето на печелившия, който ще спечели тази книга «Арабски нощи», която аз в едно от видеята, мисля, че беше за Book Haul,
я предоставих като подарък. Радвам се, че има трима участника. Много се надявах да бъдат малко повече, но и трима, три за щастие, както се казва, така че разбърквам сега листчетата. Нарочно съм ги написала имената в такива непрозрачни листчета, защото, нали, да не се вижда какво е името. И печелившето листче, ето това примерно, което беше най-близко до книгата, печели Майкъл Скофилд. Майкъл Скофилд. Ще се свържа с него или пък той може също да ми пише. Той печели тази книга Арабски нощи. Да му е честита. Много се надявам да се радва. Много се надявам и да я прочете и да ми сподели своето мнение за нея. Ето ще отворя и другите листчета, за да се види, че не е само той написан в листчетата. Ето. И третото листче. Отварям. Ето. Със сигурност ще правя и още такива giveaway, просто ще бъде малко по-нататък, тъй като в момента не съм подготвена за такова нещо. Но когато имам готовност, вие се надявам ще следите моите видеа и ще се записвате за участие. Още веднъж честито на печелившия. Благодаря ви много и на тримата за участието и ви пожелавам едни весели празници. Здравейте! Включвам се за последно, за да сложа край на този влог и да кажа последни финални думи за книгата 10 слепи срещи. Прочетох я. Продължавам да твърдя, че това е една наистина много разтоварваща книга, много забавна, въпреки че имаше и моменти, в които се случиха неща, които не бяха много забавни, но разбира се, краят е с хепи енд. Така че, ако вие имате нужда от разтоварване, от една приятна, лека, романтична история, от малко комични ситуации, нещо, което да не е много натоварващо в тези прекрасни дни преди Коледа, около Коледа и малко след Коледа, аз ви препоръчвам горещо тази книга и изобщо не съжалявам, че си я купих, въобще не съжалявам, че я прочетох, ще си я запазя, защото бих я прочела отново. Нашата главна героиня се мина през всички тези 10 слепи срещи. Това, което за мен не остана тайна в книгата е, че аз още от почти самото начало така предположих финалния нейния избор, кой ще бъде. Но аз така или иначе нямах кой знае какви колко огромни очаквания към тази книга. Затова това, което получих, много ми хареса, доволна съм. И като цяло радвам се, че прочетох книгата и наистина я препоръчвам на хора, които харесват такъв тип книги или пък на хора, които са твърди изморени от по-сериозната литература и имат нужда просто да разпуснат малко. Благодаря ви, че бяхте с мен и този път. Благодаря ви, че изгледахте това видео до край. Пожелавам ви един прекрасен книжен ден. Ще се видим отново.